нас да слушаме и да пазим тишина. А много ви, много ви се моля, ако малки деца седат на столовете, нека да вземете децата си в ръцете си, в скута си, да седат по-старите. Благодаря ви за разбирането. Алелуя! Исус Христос да ни благослови. Гошко и Васа да се занимават с децата. Бог да ги благослови. Не знам децата тука ли са. Не са ли тука? Тука са децата. Всеки един, който има стихотворение, нека да излезне напред, нали така да се? Васа. Кайде Васа. Алелуя. Децата, които имат стихчета, да излезнат. Искам да ви казвам нещо. Има подарък за всяко едно дете. Алелуя! И който казва стихчето си правилно, ще има подарък за него. Който не, ще остане до година да си го научи. Айде, едно ръкопляскане мощно. Всички, всички, ръкопляскайте за тези деца. Алелуя! Hey.
Da, vezi, Bogusul, vezi.
they want. Să-ți dau cu să-ți dau cu să-ți dau cu